Здравейте, приятели! Днешното пътешествие ни отведе отново в района на Самоков. Вече сме 4 км след село Бели Искър и тръгваме по едноименната екопътека. Екопътеката е кръгова и е с дължина около 7 км, като спокойно се изминава за 3 часа. Има изградени множество мостчета и съоръжения, които служат за лесното преминаване от единия бряг на реката до другия бряг на реката. Минахме вече през второто мостче, казва се Изгрев, и стигнахме до първият кът за отдих. Надморската височина тук в момента е 1233 метра. Тъй като, казахме, се движим ту от едната страна, ту от другата, части от пътеката излизат и на асфалтовия път. И така мостче по мостче до края и обратно. Вече сме на местност езерото и приполовихме мостчетата. Гоним 8-то мостче, където при заслона трябва да се върнем наобратно. Пътеката е силно изразена, дори в това снежно време. Следваме синята маркировка и продължаваме смело напред. Вече сме на поредния мост от пътеката, мост Камъка, и слизаме надолу към реката. Предполагам, че именно заради този камък така се нарича и тази местност и този мост. Остана ни още малко до края на пътеката и ще се връщаме наобратно към колата. Предполагам, се убедихте колко е лесна за преминаване. Много нова пътека, изключително запазена, така че всички съоръжения са един път. Едно голямо предимство, приятели, е когато имате свободно време през седмицата. Толкова е пусто по тия екопътеки, че си сам самичък в цялата гора. Ако срещнеш вълк, май няма да е много окей, ама да ни начуят. Както и друг път ни се е случвало, приятелчета, тук там по пътеката има и препятствия. Видяхте как тежката зима в района си е оказала своето влияние, но ние продължаваме напред. Тези малките мостчета, приятели, не ги броим. Още не сме стигнали до 6-тия мост. Има един в далечината, дано да се окаже той. Преминахме вече мост номер 6. Отново излязахме на шосето. Пътя е все по-заснежен, но на нас това не ни пречи. Газ нагоре!
Това е края на екопътеката, приятели. Преминаваме вече през мост номер 8 и се връщаме обратно. Толкова от разсотката, приятели. Бяхме на екопътека Бели Искър. В случая наистина беше много бяло и това допринесе снега, който вали, т.е. не вали, а пада от дърветата. Ние се прибираме към колата, а вие лайквайте видеото, шервайте го с приятели. Дано ви е харесало. Ако не, пишете какво не ви е харесало. Да има малко градивна критика за следващите видеа. Чао и до нови срещи!